Големи превозни Няма на 30. Тези кубина Аз произвеждам към 1500. Дава да ни дава тия паразити. Да ни дава по-повече. Ти спокой го. Виж как си го даваха цвета. Ама сега ако мина, там и няма го има. Вода фаща на 20 санта, ама да ми го даде, тъй. Това сега да ги скупаеш. Това ще го качвам до вечера в форума. Да, още до вечера може да го качим. Още до вечера ще го качвам в форума. Като види жената, смятаме, че ще ме... Набрай си го на вода. Дай, вътре. Това е хубава стигна. О, цена е хубава. Дай ме същата ти, значи он е вътре. Това е промени. Да, да видим. Това е промени, сега пак е върна. Дай ме същата ти. Това ти казвам, да фаниш, като това сега да ми хваля. Пау, е това сега. Не, да работи. Това си е... Шипито там не мога да го чуя къде се казва, ако мяка едва ме дам. Скара го. Вътре. Ето тук края. Ето тук малко. Я фане този сигнал, бе. Да. По-малко да. Ама... Трябва да си направя дискриминация на всички политики. Да ми казай как да караме, те виж как е. Като ковре ли? Аз малко не довиждам да ти кажа. Дай да видим сега други. Дай на тия другите машини да видим сега. Дай го цвета. Ляво тук като дясно смята. Сега друга машина вижда ли, че го даде хубаво цвет, но това не. Ето като е. Аз мисля, че той да го хване от тук и ще да си остави.